Вкара го в канала, братко. Вкара го. Голямо дърпане, не? Еко риб. Ако иска да ходи обратно в реката, е добре, братленци. Дума и нещо, друже! Кога дума? Бе, ти дойде голям, бе! Той голям няма, той няма. Пускай го, нека да поиде малко. Малко вземе малко въздух. Само то спасява, че конеца е много дебел. Не мога готвите. Не се преувлича, спокойно. Той като си умале и като се кротне, вратко ще стане. Пастите шепчат. Има кохонес, а? Повече от моите. Бе, братко. Служа. Голям. Не вярваше, не? Не, кога вярвам? Сигурно е, аз знам, че е към 60 кг. Братко, тръстикте ги няма за нищо. Косили! Не, абсолютно. Как лепи? Видя как се залепя пърът? Не е напърт толкова много, спокойно. Ако трябва, вземите буту, ще влез, братле. Аз ще влезе, е така. Поне свали обувките и са пусни по пищов. Аз няма да ти снимам пищова. Събуе, бе. Твоите? Събуе, бото ще влизам. Трябва да влезеш на ръба, братко, за да можеш да го гледа. Имаш колан, нали? Имам, бе. Да можеш да го... Ето да мали. Ба, къде тук находи в дървото човек. Ще гледате как се свалят кръвбух по бързата стела. И тая го има в екстремен риболов. Това тръгна. Ще тръгне, брат. Това е голямо животно. Голямо животно е. Като видях как отлепи пръща, как я залепи долу, братко, и не става! Какво става? За какво говорим? Разви 30 метра аванс. На 65 кг конец. Не мога, не видя, че отлепима, не мога да го спра от дървото да е бъде готвено. Направо талашка. Знаеш какво става? Ако се откачи в този момент си на гъс и то смеща. Ако искаш, мога да ми дадеш пръта за един момент. Мога, веднага ти го дам. Държи се. Ако случайно трябва да ги напълниш, да не те е страх. Не е проблем. Ама да ги пълня. Ако се наложи, пълниш без да се притесняваш, мокри са. Има маз дрехи сухи, сигурно и ти си носиш. Да. Обаче сега, Въпросът е, брате, да излезе с стомака. как съм се приготвил, лява ръкавица, ела момче, Така, братко, потапяй се. потапам се. Внимай, да не ги напълниш. Предполагам, че може би има докъде. Може би няма да се ложи да ги пълниш. Много е тежък, не, братко? Да не е същия като на Станиславския. 2 пъти за една седмица много ще му дойде. Голям е, не? Голем са, братко. Е само да ни обърнеш пръта да стане някаква ексцесия, иначе останалото, въпреки че това прът е по-дебел и по-здрав на стъп. Не бе, как бе, дигаш го, бе?
Дигаш го, то ще мине време преди да се умори да се вдигне горе. Още не е пуснал балончета, братле. Като пусне балончета, тогава става ексцесията. Тръгна, върви си гадинката. Ейш, 2 метра, 2,10. Ма той ще направи още някаква простотия. Може лекичко назад да дадеш, да можеш да го повдигнеш. Ама той сигурно ще прави още глупости, братленци. Много дали. Сигурно... Той ще се дръпне още, бе. Вече няма такава свежест, братко, да прави бързи изчезвания. Да видиш как фаща месо по нашенската. Братко, той е голям, той е колко от тебе. Те са 2 метровите, кой искаш? Са големи животни. Това му викат, братле, с бъсък тяло в тяло, на равни килограми и кой може повече. Хубаво голямо сомче. Вдигна се, добре, няма грижи. Има още силичка. Обаче ще стане клипче, братко. Излиза глава и след 2 метра някъде е сома. Хубав голям сом, братко. Хубаво 2-метрово сомче. Хайде, давай назад лекичко и тук да го фащаме, да го снимаме и да си го пускаме и да си... Ама... Братле, може да ти дам на съвет? Дай лекичко назад, за да можеш да твариш по-хубаво пръта. Да имаш повече сила. Сега вече нещата са в... Няма да те приеде, братко. Ако трябва, нагази лекичко. Ще можеш ли? Махни го, направи му малко местенци, да може да такова. Голямо животно, човек. Те са големи, те са... Атленце, дай ми пръчката. Не така. Не, само не ми правиш такива работи, аз такива работи не обичам. Хубаво ли ударям, братко? Много са. Ще успееш ли? Сък. Щопи ли го? Че голям добитък! Какво става, Миджо? Как не той сега да фащаш такива риби, човек? Сега, драги зрители, господин Метака си фана един набор на размери. 2 метра. Ти гледай да не го изиде, ей! Думай, друже! Думай да думаш нещо! Дума!
Кажи! Който има нещо да казва, да казва сега. Дали викаш, че ни дърпат много, бе? Е, гати. Това ще чия. Айде да го снимаме. Имаш ли го лечица в колата? Не. Нямаме ли го лечица да го измерим, братенце? За паролетка. За паролетка говорим. Каквато и да е, просто да мога да Добре. измерим. А? Вижте какво говорим. Нехай ли да го измерим? Имаш някаква рулетка, просто да го измерим. Да го измерим, да му се порадваме и да си го пускаме, защото... Ейте, не знам. Как бе? Не знам. Ми синта нямаш ли да мериш градините? Сигурно няма. Аз ще ти кажа колко е. По-голям е от мен. Ето ти, защото си малък, бе. Да, бе. Бахнила там. Братко, единственото, което аз мога да кажа, че си биваш и шоуто си го биваш. Направихме страшни снимки, Адреналина е. а Да Макс, кажа какъв. този е малко по-малък от на Станиславски, ама не много по-малък, братко, голям добитък. Погледни му чотрата само. Не се вижда от кой чудо. Той не е много завиждане такъв. Като го видиш е такъв, не е много завиждане. Атленце, само да ще го мерим или направо ще го пускаме? Направо го пускаме. Пускай го, Атленце. Само че, дай е така, да го обърна. Е, гати. Тия мача, за кого говорим, да? Залагам около 65-70 кила. Трябва да направя обратна вратка, инак не мога. Много си мъжев ти нещо. И как го измъкна от водата, бе? Не знам. Тия мача. 2 метра не ги разваля по никакъв начин, 2 е кусур. Айде, Мичо. Айде. Да мина ли на снимки, да ти ударя на снимка?